premeto leti, da se ispravim koliko to sme raz... Дали разредихме се, може би има причини за това, че доста хора не искат да идват, защото не им обръщаме внимание. Ние четеме тук един списък от 100 души и се молим за 100 души. Обаче искам да ви кажа, че за един от тия 100 души, Слави Слава от Шумен, беше болен от левкемия, сутринта се обажда и казва: вчера бех на лекар, основно изследване, и лекарите казват: болестта е овладяна. Левкемия, болестта е овладяна. Нито го познавам, нито го знам, но е записан в списъка. Слави Славов, молете се за мене, болен съм от левкемия. И ето резултата. А той резултат е благодарение. И той казва: поздрави братята и сестрите, не ги познавам там, но да са живи и здрави, Бог да ги благослови. И това е труд, нали? Не само на един човек, всички служиме на Бога. Свети Йоан Златоуст казва: не е само свещеника служител. Всеки, който престъпи прага на молитвен дом и се моли, той е служител на Бог. Той служи с тая молитва, служи, моли се за народа си, моли се за роднините си, моли се за враговете си, моли се, и това е служение. И това е служение, това, което апостол Петър казва: вие сте, всички сте царе и свещеници. Затова, както искат хората, нали, за мен това няма никакво значение, дали ще бъде пълен салона, по-добре да е пълен, ама ако искат да отидат на друго место, хората, ако са недоволни, да станат, да кажат: не сме доволни, еди какво си. И понеже некои искат, нали, ще го направим във вторник, един час по-рано ще идвам тук, да има хората да си кажат какво искат да си кажат, а не да си сърдат. Фал Петър 120 души ги е написал един списък, а за мен не ми обръща внимание. Ами кажи ми, че имаш проблем, излез напред да се молим, аз отде да знам кой какъв проблем е, ако не ми кажете. Дали, излезте напред. Освен това, искам да ви кажа, че много хора не са съгласни с това, което говоря за децата на седните малко. Да поговорим. Не са съгласни, защото техните пастири им проповядват, че Яков, Юда, Симон и Йосия са родени от Дева Мария. А с това твърдение те са под проклятие. Те са под проклятие, защото това е лъжи свидетелство. Представете си, че на вашия мъж некои каже: твоята жена е родила, а ти знаеш ли, че тя е родила още 4 момчета и 10 момичета. Го каже на мъжа му. Той какво ще каже? Нали? Това е хула, това е лъжесвидетелство. Това е лъжесвидетелство. И има, в словото го има, нали? Повтарям го 100 пъти, съм го казал и пак не чуват. И пак се препират. Сега се обажда ми се една сестра вчера от Стара Загора. Да, ама цитирам и там от 12 глава от Матея. Исус беше в една къща и дойдоха и му казаха: вънка е майка ти и братята ти. А той се обърна към народа и каза: коя е майка ми, кои са братята и сестрите ми? Они, които слушат Словото Божие и изпълняват волята на моя отецен, моя небесен отец. Те са ми майка, брат и сестра. И сега тия хора ме питат: ако е така, както ти говориш, защо Исус не обясни народа да каже? Защо Исус не каза на народа: тия, дето ги ви наричате мои братя, те не са ми братя. Те не са ми братя. А помислете, защо не го направи? Ами защото щеше да изложи на смъртна опасност майка си, ако беше послушал тия брати и сестри. Еми Исус трябваше го каже. Ма вас не ще ви пита, бе, кои сте, бе, човечета? Бог ще ви пита какво да прави.
Той прави това, което е направил най-доброто. Защото ако той беше казал в този дом, те не са ми братя, защото Йосиф не ми е баща, знаете какво щеше да стане? Фарисеите, които го дебнеха да го убият, щеха да осъдат майка му на смърт и да го убият с камъни. Това щеха да направят. Затова така е казано. Затова така е казано. Но не искате да го приемете. Ама ваша си е, проблема си е ваш. Ето видяхте сега какво става тук с Павел. Нали го видяхте онеде? Пира ми се молитвата. Няма. Защо? Защото точно това Павел е проповядвал. Че тия четирима синове са на Геродила Дева Мария. И още много дъщери. Това го е проповядвал. Ето го сега резултата. Да го видите на лице. И Господ казва, няма да го изцеля. Няма да го освободи. Той трябва да стане пред църквата и да каже, аз съм лъжи свидетел. Аз съм лъгал Божия народ, че Дева Мария родила още четирима синове и много дъщери. Аз съм лъгал. И тогава Бог ще го изцеля. Обаче тия се държат здраво и аз искам да кажа пред целия свят, чист съм от кръвта на всички пастири, които проповядат тая лъжа. И знам кои я проповядат. Чист съм от кръвта на Христо Куличев. Чист съм от кръвта на Борджев. Чист съм от кръвта на Пламен Петров. Чист съм от кръвта на Енчо Тодоров. Защото те проповядват за братята на Исус Христос. Какви братя, бе, братя? Какви братя от Присно Дева Света Богородица, какви братя? Това е светотаство и куштунство и ще ядете Бой, и после питате, ами защо? И аз сега питам, Господи, защо ми забраняваш да се моля за Христо Куличев? Защо ми забраняваш? Защото проповядва ерес. Проповядва ерес. Това е положението. Казвам му да чуят, дано да се свестат, дано да се покаят, но аз искам да бъда чист от кръвта им. Никакви други синове и дъщери не е раждала майката на Исус. Разберете го това. Оние, които го проповядвате, проповядвате лъжа. Проповядвате масонска измислица. Защото това е техна работа. Да се оплюе майката на Исус, да се оклевети християните и да се разпадне християнство. Няма да се разпадне. Няма, защото има милиони хора по земята, които вярват, че тя е родила Господ. Това е истина. Искам да ви прочета едно откровение, което е дадено на една сестра. И да разсъждаваме за тия неща, нали, ние ще си продължиме да си четеме словото, къде наред, сега днеска е Лазаров ден. Бог да благослови всички, които носят името Лазар, Лазарка, да ги благослови, да ги помилва, да ги възкреси духовно. И тия празници ние трябва да се ги припомняме, защото те ни водят към Евангелието. А когато чуете такива хора да проповядват тия лъже свидетелства и лъжи, кажете им, че няма да бъдат изцерени. Вие знаете, Тодорка е тук седна, нито я знае там една сестра, нито я познава и казва, брат Петре, казва ми се, тая жена е проповядвала, че Дева Мария е родила още четирима синове и петима, пет дъщери. Вярно ли е, Тодор? Вярно е. Отречаш ли се от тази? Нема да се отреча. Нема изцерени. Няма, защото проповядва лъжа. Сън. Сънувах една голяма и добре укрепена крепост, в която войници тренираха и се подготвяха за борба. Съпругът ми и аз бяхме войници. Видях как крепостната порта се отвори, за да се приберат група наши войници. Но в момента, в който тя се затвори портата, в който да се затвори портата, видях един крак, който я препречи и искаше да нахълта. Усетих, че това е, че това беше врагът, който се превърна във формата на тъмно петно, което като някаква черна течност се шмугна под портата. Тогава видях отделни кадри, като на филм, колко подмолно врагът действа. Първия кадър видях, че врагът можеше да взема различни човешки образи, лица, телосложения,
за да изглежда като нашите войници от лагера. Целта му беше да ги заблуди, че е един от тях, само и само да се внедри между войската. Във втория кадър видях малки кабинки, наредени една до друга. Вътре имаше по един или двама войници, които бяха изморени и си почиваха, за да наберат нови сили. Видях, че врагът се възползва от този момент и започна много бързо да оставя по едно малко пакетче пълно с бял прах върху всяка една кабинка. Кабинките бяха толкова много, че бързината си да успее да слови на всички започна да пропуска. Но там, където беше оставил такова пакетче, то се разтваряше като газ, проникваше вътре и успяваше да приспи войниците. В третия кадър видях отново да се отваря крепостната порта, но този път, за да излязат група заболени жени. Те бяха покрити с дълги черни на метала скачулки. Разбрах, че в лагер имаше празненство и поради това войниците се бяха отпуснали. Те тренираха и ходеха обезоръжени. Изведнъж жените свалиха на металата си и останаха по-бански. Те започнаха да нападат много свирепо и без жал да бият войниците, които бяха неприятно изненадени. В този момент се озовах в дома на брат Петър, където се бяха събрали група християни. Седях там много оплашена от всичко, което видях да става войниците в лагер. И изведнъж чух много ясно глас, който ми каза да стана и запиша това, което видях, както и черните петолъчки. Черните петолъчки е друг сън. Нали така казва апостол Павел, ако някой има сън, видени, откровени, да се споделят. Сънувах, че се намирам насред някаква пустиня. До мен стояха хора, с които видяхме в далечината много бързо препускащ мъж, облечен целият в черно, яздещ на черен кон. Хората се оплашиха и започнаха да се разбягат. Настана суматоха. Когато се приближи този конник, видях, че зад гърба му имаше обиснал човешки труп. И както сеяч хвърля да сее семето, така и той с един замах на ръката хвърли черни петолъчки, които се залепиха по челата на някой човече. Видях, че на пазара, където се продават плодове и зеленчуци, човек, който не беше белязан с черната петолъчка, не можеше да си купи нищо. Такъв човек почваше да се пазари и с продавача на бартер. И като станеше замяната и човека се прибере от дома и отвори торбата с продуктите, вместо храна имаше живи змии. После видях група вярващи събрани заедно. Те хвалиха Бога и престояваха молитва. Усетих, че не изпитваха глад. Така се нахранваха. Тоест, като са в молитва, се нахранват. Какво да кажем за тия откровения? Вярвам, че е така. Промъкват се в църквата хора, които са антихристи и са пратени там. Промъкват се и жени, които те не могат да бият така както, но бият по друг начин. На свещеника в Долно Камарци сънувах сън. От държавна сигурност изпратиха хора, които да изнасилат дъщерята. И аз отидох в църквата Свети Семочистеници и му казах. И тя се ожени. Имах същия сън за още един свещеник. Вие разбирате ли какво става? Умишлено пращат жените, дъщерите на вярващи хора да бъдат изнасилени. На пастири, на свещеници, а ние едни и други се съдим. А врага, вижте какво прави. Също така, имах откровение, че в държавна сигурност имат един списък на проститутки, които ги използват да ходят и да развръщават младежите и особено пастири. Списък, които получават заповед и заплата да отидат и да развратат свещеник или пастир. С това се занимават. Ето ги минават тук, промъкват се, ръководи ги. Кой ги ръководи? Ръководи ги Сатана, бащата на лъжата.
Така, вторият кадър, изморените войници. Какво става, когато си почиваме? Не сме будни. Не само дома, и тук спиме. Една сестра е видяла видение, че едно от черно животно минава тук под, отдолу, под столовете, и като мине на този ред, където е минало черното животно, вика хората да спиват. И ние си говориме, вие си спинкате, не ни чувате, и после казват, не съм те чул. Затова, какво трябва да правим? Къде стоиме? В молитвено събрание, където Господ е казал, където двама и трима съберат в моето име, аз съм там. Какво трябва да правиме? Да мълчим и да слушам. Не да си говорите една с друга, да шумите, да ровите, изтърбите и да си говорите. И тук, значи вие не зачитате какво става тук на вона. Не зачитате това Божие Слово. Читате го, че то е някаква приказка. Не са думи на Бог и на Спасител. И в такива моменти войниците заспиват. Може да сме си вкъщи, може да сме си и още нещо. Той е пуснал некъв прах. Аз имам две такива откровения за такъв прах, който трови душите. Мисля, че се казваше Любен Каравелов и тая улица. Ме поканиха в един дом да се молиме, защото целият дом е болен. Майката, дъщерята, зетя, внуци, всичко е болно. И преди да отида на другия ден, през нощта аз сънувах сън, че влизам в един дом и отдолу под кревата излиза един бял прах, който дига бял дим и задушава всички. И когато отида ги попитах, може ли да ми кажете под спалнята какво имате? И те казаха, в пакети сме опаковали книгите на учителя Дъно. И тия книги на учителя Дъно седат там и целият дом е болен. Нали би следвало? Той има рецепти, природни, нали, лечения и така нататък, те да се здрави, а всички са болни. Другия случай е същата работа, само че там дима беше черен. Две сестри, едната се казваше Естир, беха от Пловдив. Те беха редовни посетителки на 50-ната църква Бачо Киро и дякона Борис. Борис, как се казваше, не знам, събрах му фамилията. Викат, две сестри са болни, може ли да ги посетим? През нощта сънувах същата работа, само че не бял, а черен прах. И този черен прах дига черен дим. И всичко става като в сажа. И когато отидах в техния дом, нали, те се похвалиха там, че са били ятачки на Славчо Трънски, не знам какви. И това е едната сигурна страна. И като стана дума за прераждането, те скочиха срещу мене и едва не ме набиха. Какво? Ама ти не вярваш в прераждане. И не вярвам. Не може да има прераждане. Ако има прераждане, няма възкресение. Аз вярвам във възкресението на мъртви. Така, както е записано в символа на вяра. Вярвам във възкресението на мъртви. Почнаха да ми се карат, да викат срещу мене, аз станах и си излезе. Какви са тия прахове? Лъжливи учения, други учения, които приспиват и умъртвяват хора. Ние ще следващата или последващата, следващия, може би събота, ще говорим, не, следващата е, нали, преди Великден, преди Възкресение, но по-натам ще говорим, след още една глава ще влеземе вече в Галатяните. Повтараме го и никой не обръща внимание. А който ви проповядва нещо по-друго от това, което приехте, да бъде анатема. Дори ангел от небето да слезне и да ви говори нещо различно от това Евангелие, да бъде анатема, отлъчен от църквата за вечността и обречен на унищожение. Това значи анатема. Обречен на унищожение, който проповядва друго учение. И ние тичаме да ги слушаме тия велики учители, които
И така може и иначе не може. И когато пък говорят за тия неща и им казвам, че за това Исус е замълчал и не е казал, че това не съм обратен, защото те, той няма родствена кръвна връзка с стареца праведния Йосиф, те казват, то това не е толкова важно. То това не е важно. Като видят, че не може да ме оборят, то това не е важно. Какво значи? Пак не падат по гръб. Пак си държат на тия ереси. А това ви вкарва под проклятие. Ама това е малко, това е маловажно. Важно е, но е опасно. С много малко отрова, циан кали може да си заминеш. С много мъничко. Какво да кажем за черния конник? Черният конник е писано в Откровение. Черен кон и черен конник. Времето на анархията. И вие виждате, че лека по лека целият свят настава анархия. И идва това време. Времето на анархията, която ще се възцари презряния, омразния. Обаче той ще ги запечати с тая черна петулъчка. Тая черна петулъчка какво може да означава? Черното е символ на неверие и омраза. Запомнете го това. Черният цвет е символ на неверие и на омраза. Омразата ще вилнее между хората, брат брата ще предаде на смърт, баща чадо и така нататък, и неверие. И тия хора, които приемат неговия печат, ще пазаруват, обаче един от някои от светите ли си, спомням да не, свети Нил казва, обаче ще ядат и няма да се наситят. И сега ние виждаме, между нас има някои хора, които казват ям, ям, ям и не мога да се насита. Не мога да спра да ям. Не мога да спра. Тая сестра я няма тук, но нейните родители са служили катинар на хладилник. Нощно време става и яде. И яде, и яде, и не може да се насити. Тие, които имат черната петулъчка, това ще се случи с тях. А другите ще се нахранат с Божието Слово и с Божието присъствие. Защо той е писано? Не само с хляб ще живее човек, но и с всяко Слово, което излиза от Божиите уста. И затова бъдете готови да не се поддадете на тая анархия, на тоя нечестив дух, защото ще имате възможност да пазарувате, да печелите, да богатеете, обаче за християните става дума. Обаче като си отидете вкъщи, ще видите, че в торбата между продукти има живи змии. И така, нека да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим и ти, че имаме тая възможност да се събираме в Твоето свято име. Ти си казал, където двама и трима са събрани в Моето име, аз съм там посред тях. Ние вярваме, че тук си с Твоя дух, тук си с Твоето слово, тук си с Твоите песни и хваления. И затова те молиме, Господи, да ни държиш будни, да не би врага да ни приспива с този прах, не го знаеме точно какъв е, но разбираме, че това са фалшиви учения, фалшиви духове. Ето апостол Павел пише до Коринтени, ако дойде някой с друг дух, с фалшив дух, него го приемате, а Святия Дух не приемате. За съжаление, много християни по този свят не приемат Святия Дух, а приемат фалшиви духове. Кланят се на будисти, кланят се на ислям, кланят се на юдеи, кланят се на какви ли не други фалшиви учители. Ние те молиме да опазиш църквата се в чистота и святост. Амин. Господи, днес ще си спомним за възкресението на Твоя приятел Лазар. Ние ти благодариме, че извърши това чудо в Битания. Амин.
И това чудо се помни от християните и до днес. И аз ти благодаря, че ме заведе в Кипър да видя мощите, костите на възкресения Лазар. Макар че някои хора казваха, ами те да знаем дали са неговите. Неговите са. Те са престояли 2000 години, ти си ги опазил. За да може да има свидетелства за това, че ти си същия вчера и вовеки и ще бъдеш с нас. Ние ти благодарим и за Слави, брат Слави от Шумен. Лекарите са заявили, болестта овладяна, няма нужда да идваш на проверки. Левкемия, която е трудно за лекарите и за медицината, но за тебе е много лесно. Амин. Ние те молим и за тежко болните, Катерина, Даниела, младият Давид. Опази ги, защити ги, изцери ги, възкреси ги, Господи. Както си възкресил Лазар, така възкреси и болните, които са в този списък от 100 души. Молиме те, Господи, да благословиш домовете ни, да благословиш оние, които са вързани от различни пороци. Благослови Николай, развържи го от цигарите. Благослови другия Николай, настра Марта, освободи и не и развържи я, Господи, да бъде освободен целият дом. Особено сега викаме към Тебе, те молим и за Кристина, Господи. Развържи от този дявол, който измъчва и я плаши. И целият дом е под напрежение. Смили си за тая душичка. Смили си за Кристина, Господи. Помилвай я. Нека Твоята милост да влезне в този дом. Нека Твоя мир да царува в този дом. Милост, Господи, за тая душичка. Молим Те за Мартин от Германия. Господи, посети го, развържи го и цери го. Сине Давидо, смили се за него, слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай го, слава Тебе. Молиме Те, Господи, за Йонка, за Нора, за мир в душите им, за Антуанет, Господи, и цери го, възстанови го и върни го в България, ако е Твоята воля. Господи, молим Те за сестра Любомила, укрепи здравето и силите. Сили дай, Господи. Молим Те за Владимир, за пълно възстановяване, развързване, освобождаване от всяка атака на противника. Мир да има в душата му. Молим Те и за брат Павел, подари му спасително покаяние да се откаже от лъжата, която е проповядвал, да се опомни, да се свести, за да бъде развързан и освободен. Смили се за нас, Господи, помилвай ни, благослови домовете ни, благослови родовете ни. И прибавяй, Господи, към спасяващите се нашите близки роднини. Привличай ги към себе си и спасявай ги. Господи, слава да бъде името Ти. Милост, милост, милост за Твоя народ. Благослови това събрание и Те молиме за Твоята благодат, за слушане, за говорене, за хваление, защото без Твоята благодат и без Твоя мир нищо не можем да сториме. Благослови домовете ни с Твоя мир, Господи, и особено Те молиме пред настъпващите възкресенски празници, нека домовете ни да бъдат изпълнени с страхопочитание, с мир и радост в Христа Исуса. Слава да бъде на името Ти, благодарим и Ти, поклонна святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Триста двадесет и първа песен. Утре е светница. 321.
Какво приятна музика, без песни усладителни, что Сионската гора дохожда до уши. Слава певни и горе всички те свети, Осана, Осана, Осана на Спасителя. Исус Христос влизаше в Йерусалим и знаем от Евангелията, че накъсаха цветя, върбови клонки, палмови велки, вейки и ги слагаха пред краката на Спасителя, а той идваше възседнал на осле. Народа пееше Осанна, децата викаха Осанна, но фарисеите му казаха: кажи да млъкнат, на децата да млъкнат.
не сте ли чели, че от сокалчета приготвил ми е похвала? И ако те млъкнат, камъните ще заговорят. Ако те млъкнат, камъните ще проговорят. Но народа беше весел, но Исус беше тъжен. Той вече знаеше като вездесъщ, че те беха вземали решение, след като беше възкресен и Лазар, да убият и Лазар и него да убият, защото народа вече тръгва след него. Решението беше взето да бъде убит. Но той заплака за народа, за Йерусалим, защото знаеше какво щеше да се случи на Йерусалим след 37 години. 1 100 000 избити, около 200 000 разпънати на кръст. Всички, които са викали там, разпни го, са били разпънати. Предупреждението му, ръка, която пролива кръв и нейната кръв ще бъде пролята. Това е резултата от неверието. Иерусалиме, Иерусалиме, колко пъти исках да се бера чадата ти, както квачка, както кокошка се бира пилците под крилата си, но вие не рачихте. Ето, остава дома ви пуст. Много хора, по край които е минал Господ Исус Христос по един или друг начин, когато е минал с едно евангелие, с една проповед, с едно свидетелство, и той е бил там между двамата, съдния ден ще видят, че са се разминали с Господ Исус Христос. Това е страшна трагедия. И когато са се разминали и той не е бил прият, следват тия думи. Домът ти остава пуст. Без Господ, без Бог, сърцето ти, домът ти е пусто. Нека още една песен да пееме за прослава на нашия Господ и Спасител. Нещо да кажа. 356. Да славим нашия Господ. Времето вече наближава. Спас наш да се яви облечен в голяма слава, идеш на облаци. Пред години без
Слава на чудный спас, Отец на вечно сам. Слава, аллилуйя, на милости. Изчезнат ще страх, съмнения. Врагът не ще е там. Какво значи това? Има ли страх и съмнения? Врагът е при нас. Той ни вкарва тия съмнения и тия страхове. Защо? Помните ли кога дойде страха? Адаме, де си? Тука съм, но ме е страх да излезна, защото съм гол. Защо те е страх? Да не си ял от дървото. Ами жената, която ти ми даде, тя ми даде да ял. Нали, жената е виновна, той е ял, ама жената е виновна. Страх. Защо? Защото сме нарушили Божите заповеди. Оттам идва страха. Оттам не идват страховете. Ако сме в мир с Бога, и живееме и славиме Бога, какъв страх? Нема, в неговото общение няма никакъв страх. Кажете ми една песен. 310. На дървения кръст.
Тук назад ли е, тук или напред тази дървен? Напред. На коя страница? А, да, 310. Това е 310, то ме е скоби сложено, защото трябва в някакъв друга песна. О, друга песна. Само в тия е. Там на Голгот има предаде сам Исус на Бога своя дух. Thank you.
Не можем и да си представим Божията любов, да умреш за грешниците, за беззаконници, за неправедници, за богохулници, да умреш за тия, които те хулят и те убиват. Ами добре, продължаваме с 11 глава от Евангелието на Йоанна. Ще разгледаме случай с възкресението на Лазар. Един човек на име Лазар от Битания, от селото на Мария и на сестра и Марта, боледуваше. А Мария, чийто брат Лазар беше болен, бе онази, която помаза Господа с миро и изтри нозете му с косата си. И тъй сестрите пратиха до него да му кажат: Господи, ето този, когото любеше болен. А Исус каза, а Исус като чу това рече: тази болест не е смъртоносна, но е за Божията слава, за да се прослави Божият син чрез нея. А Исус обичаше Марта и сестра и Лазар. Тогава, откак чу, че бил болен, престоя 2 дни на мястото, където се намираше. А след това каза на учениците: да отидеме пак в Юдея. Казаха му учениците: Учителю, сега юдеите искаха да те убият с камъни, и пак ли там отиваш? Исус отговори: нали има 12 часа в деня, а ако ходи някой денем, не се препъва, защото вижда виделината на този свят. Но ако ходи някой нощем, препъва се, защото не е осветлен. Това изговори и после им каза: нашият приятел Лазар заспа, но аз отивам да го събудя. Учениците му рекоха: Господи, ако е заспал, ще оздравее. Но Исус бе говорил за смъртта му, а те мислиха, че говори за почивка, почиване в сън. Затова Исус тогава им рече ясно: Лазар умря. И заради вас радвам се, че не бях там, та да повярвате, обаче нека да отидем при него. Тогава Тома, наричан Близнак, каза на съучениците: да отидем и ние, за да умрем с него. И тъй като дойде Исус, намери, че Лазар бил от 4 дни в гроба, а Витания беше близо до Йерусалим, колкото 15 стади. И мнозина от юдеите бяха при Марта и Мария да ги утешават за брата им. И Марта, като чу, че Исус идъл, отиде да го посрещне, а Мария още седеше вкъщи. Тогава Марта рече на Исуса: Господи, да беше ти тука, нямаше да умре брат ми. А и сега зная, че каквото и да поискаш от Бога, Бог ще ти даде. Каза Исус: брат ти ще възкръсне. Каза му Марта: зная, че ще възкръсне във възкресението на последния ден. Исус и рече: аз съм възкресението и животът. Който вярва в мене, ако да умре, ще живее. И никой, който е жив и вярва в мене, няма да умре до века. Вярваш ли това? Казвам му: да, Господи, вярвам, че ти си помазаникът Божият син, който трябваше да дойде на света. И като рече това, отиде да повика с кричун сестра си Мария, казва: и учителят е дошъл и те вика. И тя, щом чу това, стана бързо и отиде при него. Исус още не беше дошъл в селото, а беше на мястото, където го посрещна Марта. А юдеите, които бяха с нея вкъщи и я утешаваха, като видяха, че Мария стана бързо и излезе, отидоха подира и като мислеха, че отива на гроба да плаче там. И тъй Мария, като дойде там, където беше Исус и го видя, падна пред нозете му и каза му: Господи, да беше ти тука, нямаше да умре брат ми. Исус, като ви видя, че плаче, и юдеите, които я придружаваха, че плачат, разтъжи се в духа си и се смути и рече: къде го положихте? Казват му: Господи, елай виж. Исус се просълзи. Тогава юдеите казваха: виж колко го обичал. А някои от тях рекоха: не можеше ли този, който отвори очите на слепеца,
да направи така, че и този да не умре. А Исус като тъжеше пак в себе си дойде на гроба. Беше пещера и на нея беше превален камък. Исус каза, отместете камъка. Марта, сестрата на умрелия, му каза, Господи, смърди вече, защото от 4 дни в гроба. Каза Исус, не ти ли реко, че ако повярваш, ще видиш Божията слава. И те отместете камъка. А Исус повдигна очи нагоре и рече, Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз зная, че ти винаги ме слушаш, но това казах заради народа, който стои наоколо, за да повярват, че ти си ме пратил. Като каза това, извика със силен глас. Лазаре, излез вън! Умрелият излезе с ръце и нозе повити в саван и лицето му забрадено с кърпа. Исус им каза, разповийте го и оставете го да си иде. Тогава мнозина от юдеите, които бяха надошли при Марта и видяха това, което стори Исус, повярваха в него. А някои от тях отидоха при фарисеите и казаха им какво бе извършен Исус. Тогава главните свещеници и фарисеите събраха съвет и казаха, какво правим ние, защото този човек върши много знамения. Ако го оставим така, всички ще повярват в него. И римляните, като дойдат, ще отнемат и страната ни, и народността ни. А един от тях на име Каяфа, който беше първосвещеник през тази година, им рече, вие нищо не знаете, нито помисляте, че за вас е по-добре един човек да умре за людите, а не да загине целия народ. Това не каза от себе си, но понеже беше първосвещеник през онази година, предсказа, че Исус ще умре за народа. И не само за народа, но и да събере в едно разпръснатите Божии чада. И тъй, от онзи ден, те се съветваха да го умъртвят. Затова Исус вече не ходеше явно между юдеите, но там отиде в местност близо до пустинята, в един град наречен Ефраим, и там остана с учениците. А наближаваше юдейската Пасха и мнозина от провинцията отидоха в Йерусалим преди Пасхата, за да се очистят. И така, те търсеха Исуса и стоейки в храма разговаряха помежду си. Как ми се вижда, няма ли да дойде на празника? А главните свещеници и фарисеите бяха издали заповед, ако някой узнае къде е, да извести, за да го уловят. А 6 дни преди Пасхата Исус отиде в Битания, където беше Лазар, когато той възкреси от мъртви. Там приготвиха вечеря и Марта прислужваше. Лазар беше един от тези, които седяха с него на трапеза. Тогава Мария, като взе 1 литър миро от чист и скъпоценен нард, помаза нозете на Исуса и с косата си изтри нозете му. И къщата се изпълни с благоухание от мирото. Но един от учениците му, Юда Искариотски, който щеше да го предаде, каза, защо не се продаде това миро за 300 динария, за да се раздадат на сиромасите? А това рече не, защото го беше грижа за сиромасите, защото беше крадец и като държеше касата, вземаше от това, което пускаха в нея. Тогава Исус рече, оставете я, понеже го е запазила за деня на погребението ми, защото сиромасите всякога се намират между вас, но аз не се намирам всякога. А голямото множество от юдеите узнаха, че е там и дойдоха не само заради Исуса, но за да видят и Лазар, когато възкреси от мъртвите. А главните свещеници се наговориха да убият и Лазар, защото поради него мнозина от юдеите отиваха на страната на Исуса и вярваха в него. Амин. Така, може да седнете. Ние се молим и искаме веднага на минутата Господ да ни отговори. А ето виждаме тук, че Исус се забави 2 дни. Ако беше там Исус, ако беше отишъл, Лазар нямаше да умре.
но пък нямаше така да се прослави Господ. Нали, с това възкресение. Затова и много често ние се чудим, защо този човек е болен, а онзи е болен, и защо е допусната тая болест, и когато Господ и цари такъв човек, се прославя Божието име. Много често некоя болест е за слава Божия, за да се прослави Господ в изцелението, а не в болестта. И какво се случи? Нашият приятел Лазар заспа. И учениците, що ме заспал? Това е общо мнение, че когато един болен заспи, той ще се оздравее и ще се оправи. Но тогава той им каза, Лазар умря. Нали, заспа и аз отивам да го събудя. И после им каза ясно, Лазар умря. И тук Тома казва да отидем и ние да умрем заедно с него, и богословите се чудат как да изтълкуват тия негови думи. Не можем и ние да кажем точно какво е имал предвид Тома. Но може би е предположил, че ако и той, Тома, умре като Лазар, Исус и него ще го възкреси като Лазар. Отивам да го възкреся. Когато Марта срещна Исус, тя падна пред нозете му и в нея имаше надежда, че Господ може да възкреси. Тя таеше тази надежда. В сърцето си Исус знаеше, че в нея има такава надежда. И затова му каза, но ако беше тук, брат ми нямаше да умре. Но и сега знам, че каквото и да поискаш от отца, той ще ти даде. Тоест, ако ти поискаш от отца, брат ми да оживее, ще ти даде. И като чу тия думи, Исус и каза директно, брат ти ще възкръсне. И тя се стъписа. Как така ще възкръсне? Нали се надяваш, нали вярваш, че брат ти ще възкръсне? А когато той ти казва, брат ти ще възкръсне, се чудиш. Да, Господи, знам, че ще възкръсне в възкресението на мъртвите. И ето виждате, че тая надежда се оказа недостатъчна. Нали, тя вярваше, че Господ може да възкреси. Брат ти ще възкръсне. Знае, че ще възкръсне в последния ден, деня на възкресението. Аз съм възкресението и живот. Кой човек е посмял да каже тия думи? Кой? Буда ли? Конфуций? Мохамед? Кой? Аз съм възкресението и живот. Това е истина. Това трябва да вярваме ние, че Той е живот, в Него е живот. Отделени от Него сме мъртви. Отделени от Исус умираме. И затова трябва да се държиме здраво за Него. И сега, понеже си срещам с хора, които са натоварени и обладани, и така Господ ни мрази, Исус ни мрази, ама не може да ви мрази, Той е любов, Той не мрази. Исус не може да мрази. Той ви обича и иска да се смирите, за да ви възкреси, да ви изцели. Има един момент, когато не може да ви помогне. Тогава, когато сте похулили Святия Дух, Той го казва, не го казва мато. Ако некои похули Сина, простено ще му бъде. Но ако похули Святия Дух, няма да му бъде простено нито на този, нито на този свят. Това са думи на Исус. И ние сме свидетели на едно момче от ромите, което беше псувало Исус Христос и беше обладано в квартал Орландовци, там живее. Посетихме, той беше обладан. Но когато говорихме с него, той се покая, изповяда се по мирния дълго, помолихме се, лицето му светне и каза, свободен сам! Похулил, псувал, ругал и свободен. Обаче, ако похули Святия Дух, няма прошка. Затова трябва много да се внимава какво говориме, защото с този език много хора ще се чудят къде да отидат, какво да правят. И тук, като се молехме за този ангел от Елин Пелин и той бълваше така, и не е знаел, че хомосексуализъм е грях. Нали, тук е каза, че не знаел човек.
Обаче брат Иван ми послушна, вика, няма да бъде освободен, защото е похулил Святия Дух. Ние се молихме, той ръмжа, нали, креща, обаче си отиде неосвободен. Няма освобождение за човек, който е похулил Святия Дух. И затова много трябва да се внимава. И така, Марта повярва и стича да каже на Мария. Мария също падна в краката на Спасителя. Господи, същите думи. Ако ти беше тук, брат ни, нямаше добре. Нямаше добре. Да, обаче Господ допусна да умре. Той допусна. Той се забави, не дойде, а допусна, за да може да се прослави Господ. И тя плачеше, и людейте, които беха с нея дошли, също плачеха, и той се натъжи. И некои казаха, не можеш ли този, който отвори очите на слепеца, да направи той да не умре? Еми, можеше, разбира се. Не можеше ли? Така питат хората, които не са убедени и не вярват. Ако си Син Божий, слез от кръста, спаси себе си и нас. Господ не обръща внимание на такива хора. На такива хора не им обръща внимание. Можеше, можеше. И Исус като се разтъжи, даже се разплака, те казаха, вижте колко го обичал. Ние не можем да разберем какво става в душата на Исус, но той се е разплакал. И често пъти е плакал, както и за Йерусалим, над следващия ден ще плаче. Къде го положихте? И отиде на гроба. Евреите така са се погребавали на времето, изкопавали са пещери в скалата и са слагали камък. Не са ги погребали в земята, защото са вярвали, че Възкресението ще стане много скоро и така ще бъде по-лесно, нали, да улеснят Бога за Възкресението, докато в Библията пише «От прахта ще ви издигна». От прахта ще ви издигнеше Възкреса. И сега около Йерусалим най-скъпите места са гробищата. От цял свят милионери и милиардери си купуват гробове там, до стената, където ще мине Исус в тази срещу Елеонската планина и там ги погребават за милиони левове, като се надяват, че като мине Исус и те ще ги възкреси. Слава Богу, че вярват! Слава Богу, че вярват, че е така и се надяват. Отбалете камъка. Обаче Марта, която повярва, че ще бъде изцелена, сега изведнъж изказва едно мнение. Ама Господи, той смърди вече, защото от 4 дни в гроба. Исус си казва, не ти ли рекох, че ако повярваш, ще видиш Божията слава? И такива сме. Повярваме и след малко се съмнявам. Ама да, ще го възкресиш, ти си възкресението. Ама той смърди, как ще го възкреси, що от 4 дни в гроба? Не ти ли казах, ще видиш Божията слава? Отместете камъка. Исус повдигна очи нагоре и каза, Отче, благодаря ти, че ме послуша. Исус е знаел вече, че Бог му е дал отговор. Възкреси го. Аз знаех, че ти винаги ме слушаш, но това казах заради народа, който стои наоколо, за да повярват, че ти си ме пратил. И като каза това, извика със силен глас, Лазаре, излез вън! И умрелият излезе с ръце и нозе повити в саван, а лицето му забрадено с кърпа. Исус им каза, разповийте го и оставете го да ходи, а тук да си отиде. Другия превод. Това е.
ако Исус не беше казал Лазар, а беше извикал излез ван, всички пещери щеха да се отворят и да изскочат умрелите в около Йерусалим. А Витания на около 5 км от Йерусалим, така някой ги изчислява. И щеха да изскочат, и така ще бъде при глас на Архангел и при тръба Божия, всички мъртвци ще чуят гласа на Исус. Излезте вън! Не може да си представим какво ще се случи на планета Земя. Всичко ще възкръсне, но има едно първо възкресение, когато 20 глава, макар че трябва да ви кажа, че не всички църкви го признават това, но ние не може да не го признаваме, защото не съм писал аз това откровение, а го е писал Святия Дух и апостол Йоан, му е диктувано от Святия Дух и той е записал думите на Святия Дух, какво ще се случи в последно време. И видях, че слизаше от небето един ангел, който държеше в ръката си ключа на бездната и една голяма верига. Той улови змея, старовременната змия, която е дявол и сатана и го върза за 1000 години. И като го хвърли в бездната, заключи го и запечати над нея, за да не мами вече народите преди да се свършат 1000 години, след което той трябва да бъде пуснат за малко време. И видях престоли и на тези, които бяха насядали на тях, се повери да съдят. Видях и душите на онези, които бяха обезглавени заради свидетелството си за Исуса и заради Божието Слово. И на онези, които не се поклониха на звяра, нито на образа му и не приеха белег на челото си и на ръката си, и те оживяха и царуваха с Христа 1000 години. Другите мъртви не оживяха, докато не се свършат 1000 години. Това е първото възкресение. Блажен и свят онзи, който участва в първото възкресение. Над такива втора смърт не ще има сила, а те ще бъдат свещеници на Бога и на Христа и ще царуват с Него 1000 години. И как може да се отвърля тая глава и да казват, няма да има първо възкресение? И как няма да има? Вие вярвате ли, че няма да има първо възкресение? Ето тук го пише. Ами не знаем, като не знаете, казвайте не знам. А не дайте да говорите, няма да има първо възкресение, ще има едно възкресение. А второто възкресение пише надолу какво ще стане. И когато се свършат 1000 години, Сатана ще буснат от тъмницата си и ще излезе да мами народите по 4-те краища на земята. Бог и Гог и Магог и да ги събере на война, броят им е като морския пясък. И те се разпростреха по цялата ширина на земята и заобиколиха стана на светиите и обичния град, но огън падна от Бога, от небето и ги погълна. А звярат, който ги мамеше, биде хвърлен в езерото от огън и сяра, където са и звярат и лъже пророкът и ще бъдат мъчени ден и нощ до вечни векове. След това видях един голям бял престол и онзи, който седеше на него, на чието лице побегнаха земята и небето и не се намери място за тях. Видях и мъртвите, големи и малки, стоящи пред престола и едни книги се разгърнаха. Разгърна се и друга книга, която е книгата на живота. И мъртвите бяха съдени според делата си по написаното в книгите. И морето предаде смъртвите, които бяха в него. И смъртта и адът предадоха мъртвите, които бяха в тях. И те бяха съдени всеки според делата си. И смъртта и адът бяха хвърлени в огненото езеро. Това присъдата за огненото езеро е втората смърт.
И ако някой не бе записан в книгата на живота, той беше хвърлен в огненото езеро. Това е втората смърт. Да ни опази Господ от втора смърт. А ние да участваме, като се подвизаваме във вярата, да можем да участваме в първото възкресение. Какво се случи по-натам? Много хора повярваха поради възкресението на Лазар. Те видяха това възкресение и нямаше какво да противоречат. Видяха, че думите на Исус са верни. Той беше казал: Отец ми възкресява мъртви и аз възкресявам когото искам. Но когото искам. Тия негови думи се оказаха, те ги видяха, че се изпълниха. А други пък отидоха и веднага докладваха на фарисеите и на садукеите какво се е случило в Битания. И те: какво правиме ние? Ето народа тръгва след него. И какво като тръгне след него? Нали го чакате цял живот? Чакате да дойде Месията. И сега, когато дойде, вие искате народа да не тръгва след него, а да върви след вас. Един от тях на име Каяфа, първосвещеник, каза: нищо не разбирате вие, по-добре е да умре един човек за народа. И така предсказа, че Исус ще умре за народа. И не само за народа, но и да се събере в едно разпръснатите Божии чада. И от този ден те си съветваха как да го умъртвят. Затова Исус вече не ходеше, той знаеше какво се съветва, той беше Бог. Между юдеите, но там отиде в една местност, близо до пустинята в град Ефраим и остана там с учениците си, докато дойде времето. Сега тук са наредени в календара, утре е Цветница, но тук ние виждаме, че имало една седмица разлика между Лазаров ден и Цветница. След една седмица Исус влиза в Йерусалим. Но така църквата е решила, така ги е подредила един след друг дните. И 6 дни преди Пасхата Исус дойде в Битания, където беше Лазар, който той възкреси от мъртвите. И там на вечерята сестрата на Лазар помаза Исус с мирото и изтри с косата си. И това е Мария, защото сестрата на Лазар, защото съм чувал, че някой каза, че това е била Мария Магдалена, която го е помазала с маслото, а тук пише ясно кой, коя е. Това е Мария, сестрата на Лазар. И какво каза Юда Искариотски? Ами да се продаде това масло и да се раздадат парите на сиромасите, като че ли много е било грижа за сиромасите, а той вече беше отишъл при фарисеите и беше попитал: какво ще ми дадете, за да ви го предам? И търсеше повод да го предаде, защото крадеше от ковчежето. Тогава Исус рече: оставете я, понеже го е направила за деня на погребението ми. В Израел има такъв обичай, преди да бъдат погребани, хората се измиват с чиста вода, телата, труповете и се помазват с благоводни масла. Защото сиромаси всякога ще се намират между вас. И сега ето социалисти, комунисти, не знам какви, няма да има сиромаси. Братство, равенство и свобода, всички ще бъдем богати, всички ще бъдем проспериращи. Не може, Исус казва, че ще има. Ще има сиромаси. Защо така угодно на Бога? Да има сиромаси и сиромаси да се
смиряват, да се смиряват, а и богатите да отпускат ръцете си, да дават по-малко на сиромасите, за да имат награда на небето. И когато узнаха фарисеите, решиха да убият не само Исус, но и Лазар. Историята говори, че и преданието, че Лазар е избягал, за да не бъде убит от фарисеите на остров Кипър и там е живял. И аз имах това щастие да отида в подземието на една православна църква, където се пазят мощите на покойния Лазар. Там са намерени два гроба и някои считат, че това е гроба на Лазар и на съпругата му, а други считат, че това е гроба на Лазар и на Мария, сестра му Мария. Така, това са предположения. Така че има и белези, документи, тия кости са се запазили 2000 години. За да може и камъните да проговорят и сега какво ще се случи с Лазар в съдния ден. Ами тия кости ще се съберат, след това ще се образува плът, след това кожа и след това дух. И това може да стане в миг на око и Лазар ще застане с прославено тяло пред Бога. А това е написано за нас да вярваме и никак да не се съмняваме във Възкресението и да не се заблуждаваме с тия прераждания, че той се преродил в кон, он се преродил в крава, она се преродила в крава. Това са на лъжите на Петър Дънов, това са лъжи и измислици. Защо? Защото е писано в Библията. Една е душата на човека, друга е душата на животно. Една е плътта на човека, друга е плътта на животно. Друга е, различна е. Не може. Сега кой казва си, че по тия географик там, нали, има някакви предавания, са доказали, доказали са хората, че крайна сметка, след като са изследвали геномите на всички раси, жълти, черни, червени, се оказва, че всички водят началото си от един човек. Обаче не искат да признаят, че той човек е Адам, а казват, това е един човек, който една маймуна се е преродила в човек. Много маймуни не са се прераждали, обаче само една маймуна се е преродила в човек. И ние се смееме на акъла им. На акъла им. Когато вече виждат, науката ще докаже, че това е така, тая наука, пак ритат. Не са съгласни. Трябва да поддържат тая лъжа. Тая измама. И ние обаче вярваме, че Лазар е възкръснал, вярваме, че и ние ще възкръснем. По думите му. Всеки на свой ред. Как ще стане? Не знам. Как ще стане, не знам. Но вярвам. Вярвам, че ще възкръсне. Ако имате някои въпроси, пак искам да повторя, нали, това, което в началото казах за братята. Нека ми чуе тази сестра от Стара Загора, защото и други брати и сестри се опъват и когато им кажа това е така, така, тогава така. Ама това не е важно. Ама важно е, разберете го. Важно е. Много е важно да не лъже свидетелстваш против майката на Господ Исус Христос. Това е лъже свидетелство, че тя е родила още четирима души и още десетина дъщери. Това е лъже свидетелство. Когато го говориш от амвона и после ще се питаш защо с чамаросът, защо той има обещание. Можеш да се обзаложиш, че лъже свидетел няма да остане ненаказан. И защо ви го говоря? Защото и четиримата евангелисти говорят и пишат,
А далеч от кръста стояха и гледаха. Кой гледаше? Майка му Мария. Мария Клеопова. Мария майката на Заведевите синове. Мария Магдалина. И още една Мария. Майката на така наречените братя на Исус. Там е записано в тия Евангелие. Защо не го прочетете? Защо? Ма защото така ви изнася. И когато го говорим това, не, ние трябва, брат Петре, да се видим и с теб, да ги уточним работите. Еми, прочети си и виж. Виж там, прочети и си уточни работите. И там при кръста беше другата Мария, майката на Яков и Йосия. Пак ви казвам, кощунство е, защото представете си, сега ето, нали, аз казвам на Пламен. Пламен е, знаеш ли, че Нева е родил още 4 други деца? Какво е това? Какво е това? Лъже свидетелство и хула против него. Хула! Но не искат да го чуят. Не искат, запушват си ушите, не искат да слушат. Защо си запушиха ушите фарисеите, когато дякон Стефан им говореше това, което е истината. Говореше им, започна от Мойсей и как, нали, отците ни минаха пред Червено море, какво правиха, що правиха. И когато им заговори за Исус, запушиха си ушите, не искат да слушат. Защо си запушват ушите? Така някои наши съвременици си запушват ушите, когато им се говори истината. И скачат и викат, не, не го приемаме. Не го приемаме. Ако искате, го приемайте. Обаче ще бъдете съдени за това, защото сте чули и не сте се замислили. Брат Димитър Куличев дава един пример. Казва, оние животни, крави, биволи, кози, овци, като се наядат, лягат и какво правят? Преживлят. Преживлят. И затова тия животни са чисти. А ония, които не преживлят, налапат се като конете, са нечисти. И затова ние християните, като прочетеме една глава или две глави от Библията, трябва да преживяме върху това слово и да го мислиме, така ли е, не е ли така, защо е така, да питаме, Господи, нещо да не се заблуждавам, да разсъждаваме върху това нещо, да разсъждаваме, но други казват, нема нужда да философстваш, приемаш и това, което ни се казва, изпълнявай. Изпълнявай, ама някой път ти казват лъжи учители, ето ще дойдат с черните петулъчки и ще кажат, нема да ходиш на църква, нема да правиш това, нема да правиш онова. И ако им се покориш, лепа ти черната петолъчка и се чудиш после какво става с теб. Оле-ле, какво стана с мен. Сега, ще се молиме, не носа списъците, защото някой пък се оплаквате. 100 души си ги написал, мен ме нема, моите деца ги нема. Моите внуци ги нема, еми ние трябва да станат 1000 души. И ние цял ден трябва да ги... Ще си се молите вие за вашите деца, за вашите внуци, а тук ще ги предлагат. Децата ми, внуците ми, сина ми, дъщеря ми. И ние ще се молим. Но разберете ми, че трябва нещата да се степенуват. Напред трябва да излезнат тежко болни. Болни от рак, болни от левкемия, болни от... Диабет, болни от други болести. И сега като чуваме, тия хора са се объркали. Петка не я виждам. Обадиха се по телефона. Тука ли си? Да. А, тука ли сте вие? Да. Е, добре дошли. Ще се молим и за това момче, което е в Пещера. Нали, той е там ли? Да. Добре. Останете след това да поговорим, да се оговорим. Идахме ли се от Плевен, като ходихме, не сме. Там се срещнахме с брат Николай от Ловеч и той каза, че около 10 души, за които сме се молили в Ловеч, са изцерени
И то трайно. Не са получили подобрение, а са съвършени и чрез. Какво направихме там? Мирният договор. Повториха хората, цялата църква, както ние го правим на Господната. Наредиха се. Откъде ми даде Господ толкова сили? Имаше, може би, около 200 бележки. Един куп бележки на воля. И аз се молих за всека бележка по-отделно. И след това един по един се молихме за тия хора, които са около нас. Там молитвата не е като при нас. Тук се държи на това, че ако няма тълковател, не трябва да се молиме на език. Обаче там хората си се молят на език, само че тихичко. Тихо си се молят на език. И като нападна една благодат, нападна една сила, то се усеща помазание, сила там и тая сила мина по хората и тия 10 души са освободени. А сега в Плевен брат Минко му се даде тълкование. По същия начин започнаха да се молят. Молят се на език и се чувства как се нажежава атмосферата. И се издигна един глас, започва да говори на език и той започва да тълкува. Му се даде тълкуване. И какво каза там пастира? Епископ Арсений е присъствал на това събрание и им казал: братя, стойте в истината, вие сте в истина. При вас се усеща помазанието на Божието. Епископа го казва, където говорят те са секта, те са секта, при вас се усеща помазанието на Святия Дух. Стойте си в истина. И така, нека да бъдем настроени миролюбиви към всички християни. Православни, католици, методисти, баптисти, кой до къде е стигнал. Едни приемат кръщението, Святия Дух, други не приемат. Едни приемат езици, други не приемат. Ни приемат първото възкресение. Ние обаче трябва да приемаме всичко. И първо възкресение, и кръщение, Святия Дух, и езици, и гонене на духове, и развързване, и освобождаване на беснови. Добре, сега ще се молим. Тук има няколко бележки, ще ви ги прочета. И после ви... Ако има някой, който иска да свидетелства, имате думата. Или да прослави Бога. Кажи. Сестро, не чувам, трябва да дойдеш напред. Десет пъти на ден? Десет пъти на ден от водът ръчичката. 500 на ден и 5 пъти от диабет. О, колко годишно? Еми на 2 години получи диабет. Олеле Господи! 3 години по ден всеки. Олеле Господи! Детеце на... Некои знае ли какво става с Давид? Да. Кажи. Сега ми поръча да ти кажа, добре се да ви, втора операция му е направена, излязла от реанимация и по-добре се чувства, парите, които са събрани, са предадени още в сряда. И тя ще даде сега един мирен договор в утре на бабата, да им предаде, майката е готова, но бащата е малко по-така, той е, нали, знаеш, които учат да, как се казва, ще говорим. Семинарията, да, не семинарията, тия по-нагоре къде учат. Богословието. Те са малко по-трудно да приемат. А, понеже знаят някой рог. Но иначе са готови да се правят отношенията пред Бога, да се четмирам договор и така. Но да видите по-добре, отсязва от реанимация. А, за Даниела, знаеш ли? Може да операция за Даниела, не знам, дъщеря и е тука. Дъщеря и е тука, мъже и се е покаял, започнал е да се моли, да пости. Говорил с баща си. Казвам, говоря за баща си, те бяха тръгнали да уреждат вече място на гробището, да търсят място и така нататък. И той казва, татко, защо ние тук не вярваме, виж хората вярват, какви чудеса стават, Господ върши. Защо ти постоянно ни учиш, че просто не е същия, че
тези чудеса са ставали само тогава и Христо Количев се е съгласил вече с него. Ами да, но това... Ама са... те така са ги учили, че едно време имало чудеса, сега нема. Исус Христос е същия вчера, днес и във веки. Какво Евангелие проповядват? Едно време имало и церене, едно време имало, сега нема. Не е верно. И сега стават и церене по лицето на целия свят и във всички църкви и деноминации. Във всички църкви и деноминации Бог върши чудеса. И в православната, и в католическата, и в евангелските. Но какво трябва? Вяра и смирение. И сега, понеже ме попита един брат, какво най-много пречи на изцелението? Аз се молих на времето и казах, Господи, какво най-много пречи на изцелението, на божествените изцеления? И чух ясен, властен глас. Гордостта и осъдителният дух. Запомнете ли. Събереме се и той е такъв, оная и наква, тя е такава и искаме Бог да ни изцели. Няма да ви изцели. Осъдителен дух. Спрете се с този осъдителен. Не съм дошъл, Исус казва, да съдя света, а да бъде светът спасен чрез мене. Не е дошъл да съди, а да спасява. Обаче това пречи. Първо гордостта. Аз съм от четири поколения евангелист. Аз съм син на пастир. Аз съм дъщеря на свещеник. Аз съм... Никаква стойност не има това пред Бога. Аз съм. Аз. Азът трябва да стане долу на земята. Колкото и добри дела да си извършил, ако ги кажеш, изгорели са. Изгоряли са. А ония, които си ги забравил, те стоят пред Бога. Тия дела, които си ги забравил, те стоят. Иван, милост за прощаване на греховете и връщане в правата вяра. Та не е станал мюсулманин Иван. Василка, съпругата, Диана, дъщеря, Димитър, син. Обръщане в правата вяра. Ивелин да се обърне в правата вяра и да се освободи от дух на гордост, от цигари, от алкохол. Илияна да се обърне в правата вяра и да се освободи от дух на гордост, командване и неуважение. Полина, проблем с очите. Не мога да го прочета. Магдалина. Магдалина си го. Магдалина, проблем с равновесието. Антони, рак на простатата. Ричард, рак с разсейки. Петка, милост и прошка на греховете. Амин. Ще се молим и по-отделно. Сега само ги чета. Под натиск и утеснение съм от различни страни. Бог да ме измъкне от тях с добро здраве и психика да види утеха, успех и радост ваша сестра. Моля, молете се да не забравям ваша сестра. Господ да ти даде силна памет, сестра. Да се помолим за Антуанета, Бог да я развърже, да й даде пълно покаяние. Познавате я, дето идваше с патерицата. Да се помолим и за Тони. Тони, болна от рак. Още да се помолим и за Венетка, засегнате говора, след това инсулта и един инфаркт, сестра в Господа. Коя е тая Тони, откъде е? Тони, ако знаваш, ти Вики ми препоръча да се помолим за нея. Ти, ако знаеш, каза, да не е тая тук от това селове, къде беше? Сигурно. Тя е хората. Беше приятелка на Лили. Да. А, същата ли? Сигурно.
Брат Петре, сестра Ценка е предала, да, парите на родителите на Давид. Брати и сестри, синът ми ме псува на майка и върши други по-лоши неща, а беше християнин, но отдавна не се пречистява и не се моли на език с години. Защо е така? Ми отпадна ли? Не може, ще яде бой, който похули баща или майка смърт. Това е положението на за сина ви. Ще пострада. Вие се молете за него да го вразуми Господ. Брати и сестри, молете се децата ни да бъдат опасени от светските страсти, прелестителства и заблуди, да бъдат сексуално чисти и да се омъжват, женят за Божии хора, предназначени за тях. Амин! Ами ако се пазят чисти, така ще бъде. Сега казах ми за брат Славия от Шумен. Сутринта се обади. Ние сме се молили тук, болен от левкемия. И той казва, брат Петре, левкемията я няма. Техна основни прегледи. Лекарите казва, не има нужда да идваш повече. Сента можеш да още един преглед да дойдеш. Слава на Бога! Поздрави братята и сестрите, но вика, имам проблем и аз. Болен съм от диабет. А сина ми иска да се молите за него, обаче си живее с едно момиче, без да са венчани, без да са подписани. И ние ще се молиме, Господ да го докосне. Ето тук се говори за сексуални чисти хора да се събират. Това вече не се счита за грех. Счита се, че те се обичат хората и после като се разлюбят, да нямат разноски с адвокатите, бързо да се разделят. Ами за това ли се събират? Да после да се разделят. Ще се молим и за него и за такива хора като него. Ако некои има да прослави Бога, да свидетелства, нали, молиме се, кажи там сестра. Ама ела напред, ако искаш да ти чуе целия народ. Къде се изгуби? Къде ходите? Ами, имах си причини, защото не можах да дойда. Искам да свидетелствам за Бога, защото като започвам да ходя на църква... Ена, сам да се чуя тук, да го чуят после хората. Да. Добре, брат Пеша. Като повярвах и вкъщи, съм легнала в кухнята на плочките и... плача и се моля на Господ да ми прости греховете. И се моля, цяла локва със сълзи имаше под мене и така и не смея да гледам към небето, защото знаех, че съм грешница, грешна съм. И тогава, като се молех, обаче не спирах и се моля каквото ми даваше Господ да се моля и се покайвам и чувам до дясното си ухо, звън на метал като на дуел от саби и чувам Господ ми казва, ангелите се бият за тебе. Това го чух и слава на Бога, че ми го каза, защото това ме насърчи да продължа да ходя на църква и да пребъдвам в молитви, за да мога да победя с Божията помощ в духа и да не върша грехове. И слава на Бога, ето ме жива и здрава, а също така искам да свидетелствам и още едно свидетелство скоро. Тук в София започнаха да вали дъжд, ама такива силни гръмотевици и толкова силно бяха светкавиците, направо раздираха небето. И сина ми беше на терасата и аз бех в хола и той
влезе вътре и вика, леле, мамо, какви светкавици. Обаче аз не се оплаших, излезах на терасата, дигнах си ръцете нагоре и почвах да викам, Господи милост за София! Господи милост за София! Господи милост за София! В София, Господи, има повече от 5 праведника, ти няма да я унищожиш. И слава на Бога, това престана. Престанаха след малко грамотевиците и светкавиците и отихна и нямаше... Стана мир. Слава на Бога, братя. Добре. Друг има ли? Извинявайте, ще седна малко. Сестра Петка. Здравейте. Добре заварили. Аз искам да свидетелствам за чудото, което стана, като се връщах и пътувах с камион от Англия. Ама така се завърти малко да те чуват. Ем тук да се чува, ем там. А, така. Така, значи като пътувахме с камиона през Унгария, там се плащат винетки, обаче в винетката се пише, че имаш право да пътуваш по само един път. А ние не знаехме, се отклонихме. Но несъзнателно, нали? Без да искате. Без да искаме, така. И се оказа, че трябва да платим 550 евро глоба. Така, преди това там чакаше друго момченце, което трябва да плати глобата си и беше русначи, което ми сподели, че работи за 150 евро на месец. Аз още преди да знам на какво трябва да плащам и защо, просто казах, той беше християнин и просто му казах, моля ти се, вземи 20 евро да си платиш храната. Защото по външния му вид личеше, че е бедно момче. Да. Така, когато дойде моя ред, момчето вече вътре полицая ми каза, ще платите 550 евро глоба за това, че сте се отклонили от пътя. И аз казах, аз съм си платила винетка, но той е несъзнателно. Той каза, има ви в системата, има камери и аз нищо не мога да направя. И след малко каза, излезте вън и изчакайте. И аз излязах. След 10 минути той дойде и каза, ето ви документите, продължавайте. И аз казах, няма ли да плащам? И той каза, няма, компютъра ви е изхвърлил от системата. Слава на Бога! Господ е накарал компютъра да ги изхвърли. Да не плащат. Добре, друг, има ли кой да свидетелства и да прослави Бог? Ела, Руса, тука. Ема не, толкова време. Ти си гласовита, ама все пак не смета виждали от толкова. Какво става в Швейцария? Ами в Швейцария има закони, както Божиите закони, който ви ги спазва, да се създават проблеми. Така е Швейцария, Германия, навсякъде по света. Ако не спазваме тяхните закони, нали там човек, ако не спазва, глобата е 300 евро. Даже детето, което иска да пика, с извинение там в малко настрани, в храстите, ти питат какво правиш там. И аз, понеже не знам език, и казаха ми, какво? И после нищо, после разбрах от други българи, че 300 евро е глобата, да хвърляш преката нещо. И си зададах въпроса, ето хората за това имат тук ред, имат дисциплина, има закони, които и сами се контролират всъщност, се наблюдават и не други. А за какво излязах всъщност? Искам да благодаря на Бога, този случай ми напомни, че... Какво говорим, как ме открадна? Излече от главата, рукавия. Нещо пак така за пътуване, ако си пътувал. Както да е, не е било важно, след като не мога да се сетя. Искам да благодаря на Бога, че отново ме доведе тук в църквата и да ви кажа, че това събиране, тук или където и да е, е много важно. Нямаше ми колко време и когато бях в Швейцария, там ходих един-два пъти на църква, но не разбирах езика. И това искам да кажа, че ние не съзнаваме това събиране тук и това общение. Едно е да го знаеш, друго е да го усетиш. Липсата на общението те води към отклонение. Може да те води. И въпреки всичко, нали там, четях Библията, гледах по интернет,
нали, общувах, но и благодаря на Бога, че през всичко това, през което минавах, то съдейства за мое добро. Вярвам го, така че през каквото и да минавате и вие, а то ще съдейства за наше добро и за ваше добро. И, като съсети, какво? Аз искам да се помолим за всъщност дойдех си така набързо, защото свекърва ми се разболя, нещо паднала мозъчен инфаркт. Такова диагноза се лепта. Не инсулт, инфаркт ми се и казва, така записано. И се върнах, нали, за да я гледам. И искам да се помолим за нея, нещо, ръката е боляло, глаукома и така. Добре, какво става с вероучението? Вероучението, всеки като стои в интимно общение с Господа и ще си има всеки в правен път, ще се ходи. Учебник? Няма учебник. Те ходят там на място и ги обучава някой свещеник. Имат си разни такива, на момента си изграждат. Дадат им една тема и се рисуват на момента. Нямат учебници, просто на момента. Имат си библии. Имат си тези католици и евангелисти. Няма християни. Няма дозаконение такова. Като нас да кажем православна църква, ще ми кажа. Да се води православна църква. Водят се, е сега на празника, той един месец напред, Възкресение Христово, че не се поздравява с Христос Възкресе. Честит празник. Честит празник. Да, Швейцария. И аз се чудих, че... Това е папата поздравява така. Честит празник, папата на какво? Честит празник, когато пасля това каза Христос Възкресе. И сега официално аз не съм чула да казвам. Ние обаче ще си се поздравяваме. Христос Възкресе. Наистина Възкресе. И продължаваме Възкресе. Да. Добре, друг има ли някой, който да прослави Бога? Да каже две думи за Бога. Там ще дига една ръка от нас. Ела напред. Е, така застави тук срещу камера. Ела тук застави. Още напред да те чуваме. Там при микрофонче. Искам за Здравка да кажа, че ви моли по-добре, има подобрение в болнице. Малко по-добре, в смисъл, вече си отворила очите и вчера се е хранила. И днеска се храни вече. Но кръкът ти е щупен горе в тук, шийката, където се свързва в тази. Тазобедрената става. Е щупен там. Да. И освен това има и червен вятър долу на под бедрицата. А тя е в болница, нали? Ще оперират и тая стана? Еми, не, няма да оперират, но сина ѝ каза, че ще вземе, нали, ще направи всичко да я държат по-дълго, да може да се възстанови там, да се въздеме малко и после мисли за хоспит да я даде и се грижи за нея, защото казва, не знам, нали, за операция не каза нищо, защото тя има, нали, оперирано сърце от преди 25 години и се страхува, че няма да издържи сърцето и такава операция. Здравка, Тонева. Да. Добре. Това е. И също едно момиче има тая. Момиче е силно казва, една жена, която е с цироза в същата стая на черния дроб и майката помоли, аз ги казах, обещах, че ще кажа. Какво е на черния дроб? Цироза, на черния дроб. Цироза? Е, да. От пиене, след тя се разделила с мъжа си, развела се и след това е започнала така да пие и казват за трети път и в болница. Ако вярва, ние сме свидетели на Роберт, нали знаете? Да. Бог и цери. Ами майката вярва. От цироза на черния. Майката е вярваща православна, каза, че ходи често на черква, нали, че вярва в Бога и това. И тя помоли. Но дъщерята за сина не съм говорила. Тя е една такава малко депресирана, апатична дъщерята, особена. Ами им така са владите. Да. И за мене може да се моли. Как се казва тая жена? Нели се казва моми, жената. Как? Нели. Нели. Да. Добре. Добре. И също и за мен, друг... и за здраве, и за работа, защото нещо със здравето имам проблеми. Добре. Има ли друг някой да прослави Бога? Да. Ала, напред. И аз също. Бо, напред, ала. Те чуваме.
Кажи, сестро. Много пъти се молихме за мене и десния крак ставата ме болеше. Молихме се няколко пъти и слава на Бога, ставата сега не ме боли. Имах киселини, молихме се много така пъти. Сега от едно известно време забелязвам, киселини вече няма. Слава на Бога, благодаря на Господа. Обаждат ми се хора, които казват, че имат радикулит, полиги единия крак. Използвайте това лекарство, което им казвам сутрита на твоя брат, той казва, сина ми го боли единия крак. Викам, той трябва да стои на един крак, а той вика, бе той по цял ден да стои, такава му работа, че стои. Ама на един крак ли стои? Ама не бе, на два крака стои. Ами ако иска да оздравее, викам, трябва да стои на този крак, където го боли, като штъркел. Е как ще стои на един крак, ако иска да оздравее? Трябва да натоварва този крак. И хората, които са го правили, ето аз съм един от тия човеци, които ме болеше единия крак и диагнозата ми беше радикулит. И на сън ми се каза, стой на единия крак, който те боли така. И аз застанах така и стоя като штъркел. Колко време? На един крак. Стоях, колкото може, вече не мога да издържам. Почина си малко, пах отново. И болката изчезна. Некои казват, че само за теб се е отнасяло. Ама не, защото ето брат, ето ги други се обажат. Аз имах същия проблем преди около месец. Брат Петър ме сподели това нещо, този свой сън. Приложих го и буквално от първия ден започна много бързо подобрение. Някъде до около 10 дена изчезна всичко, сега все едно никога не е било. Слава на Бога. Ама който не иска да ме чуе, е, как ще се оздравя аз, това е радикулит, че стои на един. Ама ако искаш, ако искаш да стоиш, ако искаш, кажи сестра, гад. Тихо. Започна да бълва, разсъска се, махни се от мене.
късъл. Майка съм тук, отивай на друга каса, дай ще ти платя за тази. Ама не, няма да. И си стоя там. Следващия момент, той се свърши нещата, тя му си плати, застана срещу мене, така наострен като бик, и започна да бълва нещо, и аз разбирах, че той кърне. Упражнява някаква тактика, окултна. Но в момента така разбирах, че никой не би могъл да ми помогне. Настана някаква тишина там в магазина, всички бяха наострени и осъзнавах, че ако той е човек, върклети, никой няма да ме спаси. Единствено Господ. И че това е безсилен човек. Той не разбира какво прави. Той просто в момента е един инструмент. Демонично обладан. Доста време стоя по гори. Трябва да се тръгна. И когато свърши всичко и аз приключих, и тогава в мен дойдоха едни думи. Сега разбрали на кого принадлежиш. Какво? Сега разбрали на кого принадлежиш. На кого принадлежиш? Духа в този човек. Да, да, да. Да не се колебаете. Това, което сестрата каза за войната и дуалирането, имате преди, че в поднебесната се водят войни за всяка човешка душа. Там се води бой между ангелите и демоните. И когато ние съгрешаваме, за съжаление, дявола има власт над нас и ни праща някой дявол да ни мъчи. И това са отклоненията, за които говориме и сме свидетели на толкова много хора се отклониха от вярата и пострадаха и катастрофираха. И катастрофираха много жестоко, защото силата на дяволите е в това да ни накарат да съгрешим, да извършим престъпление и да го запазим, да не го изповядаме. Да не го изповядаме пред Бога и да не поискаме Господ да ни прости. Другата сила на дяволите е да ни накара да се възгордеем, че ние сме повече от другите. Че ние сме от най-правите, от най-духовните и така нататък. А Бог се противи на горделивите. Когато се надигнем, ако четете Стария Завет, там ще видите тия разни царе, разни... И надигна се сърцето му и Бог го отхвърли. Щом се надигне сърцето, аз, и Бог го отхвърли. И после какво стане това? Аз. Вижда, че освен това, не подценявайте лукавия. Защото някои хора пострадаха, защото ритат, хулят дявола, без да знаят какво говорят. А знаете, в посланието към Юда, посланието на Юда, казва, говорят като безсловесни и не знаят какво хулят. И другото нещо е, че много хора се оправдават, дявола ме накара, дявола е виновен, дявола е един полицай. Кои хора не обичат катаджиите? Ами, които нарушават правилника. Ако не нарушаваш правилника, катаджията и да те спреш и ти провериш, ви справно си каза приятен път. Козерува ти и каза приятен път. Ако си им нарушени, слушах с един свещеник, свидетелстваше там по радиото и казва, нарушил там правилника, превишена скорост, катаджията го спрял и казал, господине, нарушение сте, глобата е ли колко си. Ама моля ми се, бързахме, имаш един спешен случай, трябваше да отидеш. Спешен, да си е спешен, обаче законът си е закон. Вие сте полицаи да наказвате, а па ние свещениците, па ни е наредено да прощаваме. А катаджият отговорил, не сте прав. Законът наказва, а Господ прощава. Той казал, гледай го катаджия, ами затвори устата на мен, свещеник.
Закона ви наказва, защото сте в нарушение. Не ви наказва катаджията. Е, катаджията може да каже, хайде, по-милост, карай, както там сестра Петка ги е. Ама пак е старало нещо, компютъра ги е изхвърлял, нали? Господ е наредил така. А Господ е който прощава. Ние също трябва да прощаваме, разбира се, трябва да прощаваме. Добре, ще се молим за тия душички, ще се молим и за тежко болните, ще се молим и за брат Петър, който излезнал от болницата. Добре ли минават там нещо лечението? Има ли химиотерапия? От понеделник. А, от понеделник започва. Ще се молим и Господ да го защити, опази от... Добре. И да се изправим. Ако нямате нищо против. Да си сега краси. Да си сега краси. Краси искаше да дойде дома да говорим, обаче аз заминавам за село. Има въпроси някакви. Аз знам какви са въпроси, дали я преследват. Към раково болните на Теодора Рак на гърда от Варна. Теодора Рак на гърдата. Болни деца от рак. Тая година е 30 години от Чернобил. И това е пика, върха. Бог да ни го пази. За управниците да се молим Господ да ни дава мъдро да мисля за сиромасите. Амин, амин. Ами ще се молим и за управниците и трябва повече да се молим за управниците. Сега те и боричка там с тия закони, дето ги гласуват. И Бог да опази България от природни бедствия. Това е много важно, Бог да опази България от сериозни бедствия. Вчера изхвърлиха двама. Двама са и уволнени. Един депутат Христиан Чудов. Малки Христиан Чудов. Преди много години сънува, че България ще бъде разпарчетосана и ще престане да съществува. И тогава аз се молих и казах, Господи, нима праведните ще загинат заедно с нечестивите. Българите, които оцелеят, ще се образуват нова България на американския континент. Медиите намаляват, но този президент каза, че в Чикаго има около 400 хиляди българи. А сутринта съобщиха, че в Чикаго ще има някакъв такъв по празниците сега фестивал. Фестивал, на който ще участват 30 танцови състави от Съединените щати. 30! Едва ли има България 30 танцови състави. И ето тия хора там си пазат вярата, пазат си националностите, пазат си обичаите, а ние тук сме се разпуснали. Разпуснали сме се. Господ да ги благослови. Амин. И да ни опази България, да не нещо се прави. Не знам дали чухте и премиера каза, нещо се роби тук на Балканите, да се създаде нещо атмосфера за война. Да се пазиме от тая война. Да няма война на Балканите. Не само на Балканите, и в Европа да няма война. Една сестра се обади по телефона и каза, чух глас, в Европа няма да има война, ако Франция се упомни и се свести. Ако Франция се опомни, Панчо е бил в Франция, ще се опомни ли Франция? Как? Все знае. Какво прави Франция? Разрешава да се хули Бога, да се хули Исус, да се хули Святия Дух. Да се опомнат там френските управници и ние трябва да се молим за тях. Иначе ще има война в Европа. Ако французите не се опомнат и не престанат да хулят Бога, ще има война и Франция ще пострада много жестоко. Защото няма да се церемони Господ. Той не се церемони.
че тоа бил некој си, он си бил некој си. На празни холи и клетви Господ нема да исполни, но Бог поругаем не бива. Това е Слово Божие. Не може да се ругае Бога и ние да викаме ми добре сме си. Така че Господ да даде страх и в атеистите в България да не си отварят устата да хулят Бога по време на тия възкресенски празници, а да се замислят и те. Господи, слава да бъде името Ти, благодариме Ти, Исусе, Сине Давидо, благодариме Ти, че Ти умря на Голгота на кръста за нас, грешниците, но и възкръсна за нашето оправдание и сега седиш или стоиш там пред престола на Бога, за да ходатайстваш за нас, грешните. Господи, помилвай ни, каквото са грешими през изминалата седмица, когато оскърбихме и наранихме, особено Теб, Господи, помогни ни да не бъдем лениви, да се молиме, да тичаме на църква, да общуваме с братята и сестрите и да се зареждаме за сила, както вярвам, че Ти ми каза тия думи. Никакво значение няма какво мислят хората за вас. Никакво значение няма какво мислите вие за себе си. Огромно значение има да се облечете със сила отгоре, защото идват тежки времена. Затова те молиме, Боже, облечи ни със сила отгоре. Чакаме сила отгоре. Както апостолите и святите жени беха събрани в горницата в Йерусалим и ги изпълни със сила отгоре, така те молиме и тука изпълни ни със сила отгоре, за да може да устоиме на всичките тия неща, които има да станат и да върхлетат вселената. Ние те молиме, Ти си ни казал, молете се да избегнете всичко това, което може да дойде и да върхлети върху вселената. Помогни ни, без Тебе не можем да го избегнем. Ти ни помогни да го избегнем. Смили се за България. Смили се за управниците на България. Защити достойните българи, които управлява страната ни и разкривай, изобличавай, отстранявай ония, които вършат далавери, които грабят хазната на България, които са се забравили и продават страната ни. Моля Те да ги разкриваш, да ги изобличаваш, моля Те да дадеш особено особена мъдрост, знание и разбиране на полиция и на армия да разкрива бандитите, да разкрива ония, които тровят младежите, да разкрива всички лаборатории, където се произвеждат синтетични наркотици и тровят децата на България. Господи, моля Те, разкривай всички бандити в България, които грабят народа. Слава да бъде на името Ти. Ние Ти благодариме за това, което върши в страната ни. Молиме Те, Господи, да опазиш младежите на България. Наближават, Господи, празниците на абитурентите и ние Те молиме тези абитуренти да ги опазиш, да не пострада никой от тях, но да ги опазиш също и от напиваници и от престъпни действия. Ние Те молим и за тия около 150 абитуренти, които са решили да се съберат в Твоето име, далеч от алкохола и далеч от нечестивите дела и на абитуренския си бал да четат Божието Слово и да разказват своите свидетелства. Молим Те до един да ги докоснеш и да ги благословиш. Помилвай ги, Господи, благослови ги, слава да бъде на името Ти и направи ги стълбове в Божия храм и направи ги бъдещите управници на България, които имат страх от Бога, които обичат своя народ, които са готови да страдат за своя народ, а не да грабят. Господи, благослови страната ни и опази България от външни и вътрешни врагове. Опази България от терористи. Опази България от катастрофални земетресения, наводнения и други природни бедствия. Опази страната ни, Господи, слава Тебе.
Молиме те сега, благослови нашите поплат роднини, роднините на бащите ни, роднините на майките ни, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Господи, спасявай и тогава взимай. Молиме те, не допускай да се отклоняваме наляво и надясно от теб, за да не наследим. Господи, проклетиите, с които ти си предупредил, че оние, които проповядват друго учение или приемат друго учение, ще попаднат под проклетия. Ние те молиме, Господи, сега да се смилиш на тия души, които са дали тия бележки тук. Молиме те за този син, който хули баща си и майка си. Молиме те, Господи, срещни го, изобличи го, помогни му да се свести и да се опомни като блудния син и да се върне при баща си да иска прошка и милост. Молиме те за младите, събирай ги, срещай ги с подходящи партньори в живота, да бъдат вярващи и да създадат християнски семейства, от които да се родат благословенни чада, достойни за своя народ и за небесното царство. Молиме те за Антоанета, Господи, смили се за нея. Разбържи я, освободи я и подари пълно покаяние. Сили и дай да изповяда греховете си, да ги остави, за да бъде изцерена от това тежко заболяване. Молиме те за тази сестра, която забравя, възстанови паметта и дай силна памет. Алелуя. Изцери я и помилвай я, Господи. Молиме те за тази сестра, която е в потеснение от най-различни страни. Защити я, опази я, Господи. И дай съвършено здраве, утеха, успех и радост и подари. Благодариме ти. Молиме те за Иван. Покажи милост за прощаване на греховете му и обръщане в вярата. Молиме ти за Василка, за съпруга й, за Диана, дъщеря, за Димитър, син. Обърни ги, привлечи ги към себе си, Господи, да познаят истината и истината да не ги направи свободни. Амин. Да бъдат простени греховете им и церено тялото им, за да живеят един благочестив християнски живот. Молиме те за Ивелин, да се обърне в правата вяра и да се освободи от дух на гордост. Помогни му да захвърли цигарите и алкохола. Смили се за него, Господи. Молиме те за Илияна, да се обърне в правата вяра и да бъде освободен от дух на гордост, от дух на контрол и неуважение на другите. Молиме те за Полина, и цели очите и, Господи, страшно и чудно е създадено нашето око, за да вижда и цветовете и красотите. Молиме те, увреденото око на Полина да бъде изцерено, увредените очи да бъдат изцерени. Молиме те за Магдалина, има проблем с равновесието, Господи, ако много говори с GSM и по телефони, помогни да намали говоренето по телефона, за да се възстанови равновесието й. Молиме те за Алтани, рак на простатата, Господи, мощен и силен си да изгориш този рак и да изцериш Алтани. Изцери Ричард, който има рак с разсейки, ако не се лъжа по гърлото, изцери рак и стопи това образование в гърлото. Молиме те за сестра Петка, милост и прошка на греховете за сестра Петка и за съвършено
Здраве и съвършено изцеление. Молиме те за брат Николай на Цецка. Помогни му да захвърли цигарите. Молиме те, Господи, за Тони, болна от рак. Молиме те, докосни се до нея. Подари спасително покаяние, каквото ти е съгрешавала. Пораси с твоята кръв и със силата на изцелението в Исусовото име, Души Святи, стопи образованието на рака. Развържи я да се стопат образованието и тя да бъде развързана и изцелена. Молим те за Венетка, смени се за нея, засегната и говора след инсулт. Молим те и цари Венетка и помилвай я. Господи, молим те за Даниела, благодарим те, че мъжът ѝ се е променил коренно. Подари спасение и царение на тази душа. Молим те за брат Петър, който е опериран, предстои му химиотерапия. Опази го, Господи, да не бъде увредено тази химиотерапия, но да бъде за изцерени, укрепване във вярата. Господи, смили се за сестра Розали и нейния дом. Ти знаеш проблемите в този дом. Разчупи, разруши делата на дявола върху Кристина и освободи Кристина, Господи. Молиме те за Мартин в Германия, Господи, там където е, посети го сега със сила отгоре. Развържи го и цели го, изгори раковите образования и пусни Мартин на свобода. Смили се за внучката на тази наша сестра, която има проблем, Господи, помилвай я, благослови я и цели я. Милост за сестра Елия и цели щитовидната жлеза. Нормализирай функциите на щитовидната жлеза. Благослови брат Пламен и сестра Нева и внука им Кристиян. Изцели това детенце, Господи, и помилвай го. Милост и за моята сестра, Господи, укрепи здравето и силите. Милост за Петя, Господи, благослови това момиче, обърни го към себе си, привлечи го към себе си да разбере, че оттам е извора на живота. Смили се за нас и помилвай ни, Господи. Молим те за този младеж от Пещера, Господи, ти промисли за неговото освобождаване и развързване. Разруши всички дела на дявола, ако има окултни грехове, ако има окултна литература в този дом, помогни, вложи в сърцето на родителите да очистят дома си. Господи, помилвай нашите брати и сестри в Плевен, които ни посрещнаха с много радост и ни поканих отново да ги посетим. Благослови братята и сестрите в Ловеч и братята и сестрите в Троян и всички брати и сестри и цяла България, които се молят за България. Молим те, Господи, през тия настъпващи дни, когато ще си спомним за страстната седмица, когато беше предаден, бичуван, бит, унижаван, помогни ни да бъдем трезвени, будни, да стоим на страна от увеселенията и да тичаме към църквите и да викаме за милост за себе си, за домовете си, за народа ни, за църквите ни. Благослови страната ни и народа ни, моля те, Господи, благослови сестра Боремира и развържи, освободи от този дух на лакомия. В името на Исус да напуснеш ума и сърцето и волята й. Слава да бъде името ти, Господи, милост за сестра Здравка Тонева. Благодарим ти, че е малко по-добре, но те молим и за още по-добро възстановяване на здравето и както нейният син желая да бъде лекувана, в която те намерят за добре болница. Милост за сестра Боремира, милост за сестра Ценка, милост за Любомила. Господи, благослови сестра Любомила, укрепи здравето и силите. Милост, Господи, за Йонка, за
Росица, помилвай ги, благослови ги. Милост за Нора и цари премахни. Отново се е появило некво смущение в главоболието. Тя благодари, че се е махнало това стягане на челото и не сега. Отново се е появило некво главоболие. Господи, ако е била непослушна на родители или допуснала нещо, прости и основно я възстанови да бъде здрава и силна. Господи, благодарим Ти за такива хора, които Ти си развързал, освободил и царил. Молим Ти също за сестра Теминушка и Николай и техните дъщери Кристина и Емилия. Господи, страшно и трудно е за тая майка. Двете дъщери са болни от шизофрения. Смили се за този дом, Господи. Развържи тия момичета и освободи ги. Помилвай майки им и баща им. Господи, смили се за този дом. Слава да бъде на името Ти. Молим Ти сега, Душе Святи, мили от човек на човек, от сърце на сърце, от глава на глава. Докосни ни с Твоята изцелителна сила. Изпълни ни с присъствието и силата си, Душе Святи. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Всички болестни, зли, нечисти духове, в името на Отца, Сина и Святия Дух ви заповядвам. Напуснете телата ни! Махайте се и напуснете духовете ни! Напуснете душите ни! Напуснете домовете ни! В името на Исус разпръснете се болесни и нечисти духове! Господи, благослови страната ни и народа ни! Благослови домовете ни! Благослови, Господи, роднините и близките ни! Слава Тебе! Алилуя! Молим Ти сега, мини от глава на глава, Душе Святи, и царявай, и премахвай болки в очите, болки в ушите, главоболия, болки в гърлото, болки в трахеята, и царявай бели дробове, и царявай черни дробове, и царявай панкреаси, и царявай язви, гастрити и колити. И царявай бъбреци. И царявай жлъчки. И царявай кости и стави. И царявай генитали. И царявай простати. И царявай кожни заболявания. И царявай душевни проблеми и заболявания. Господи, молиме Те за сестра Цветелина. И цари я от бесънието, и цари освободи от страха. Мир дай в душата и здраве на костите. Ако има наследствена обремененост, покрий всичко с Твоята кръв. Слава да бъде името Ти. Милост, Господи, за Твоя народ, слава Тебе. Молим Те за братите и сестрите в Горна Оряховица. Благослови брат Тошко и за годиницата му. Наскоро те ще се венчават, Господи, благослови ги с всякакви духовни и материални благословения. Благослови брат Сашо, брат Марио, благослови Господи, роднините им, близките им. Молимете и за това събрание, опазени от лъже Христи, от антихристи, от магьосници, от окултисти. Опази това събрание. Господи, те молим, простирай ръцете си и върши чудеса и знамени и царявай. Благославяй, развързвай и освобождавай насилваните от лукавия. Господи, смени се за домовете, за децата, за внуците на Твоите деца. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни
дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия. Защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден и сътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе распнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погреба и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите, Панчо Ковичев. Панчо, за дрехите да се помоля. Отче Благи, Алилуя. Благодарим Ти за това, че отново сме заедно, за това, че наближават такива прекрасни, чудесни празници, в които ще Ти спомним за Твоята смърт, но най-вече за Твоето възкресение. Защото ако нямаше възкресение, напразна щеше да е нашата вяра. Затова и тези болни, които са оставили своите дрехи, явно вярват, че Ти си жив и Ти можеш да ги изцериш по чудесен начин. Както изцери и възкреси Лазар, така можеш да изцериш и да възкресиш техните болни организми. Амин. Благодарим Ти, Боже, че Те има, за това, че посещаваш всеки един болен, както физически, така и духовно болен, и изцеряваш огромно множество хора. Докосни всеки един в сърцето и духът, за да може той да осъзнае Твоето присъствие и да се обърне с вяра, надежда и любов към Теб, за да бъде изцерен и възкресен за нов живот. Амин. Благодарим Ти, Господи, за това, че Си сега тук присъстваш на това събрание и ще дадеш мощна подкрепа и сила отгоре, за да усетим Твоето велико присъствие и за да бъдем насърчени да продължим нашия християнски живот и да Те следваме без ограничение, без остатък, винаги и навсякъде, от сега и до века. Амин. Така, ако има видения, да бъдат изповядани
За тази сестра, която имала проблеми с равновесието и поради повишени телефонни разговори, да си вземе слушалка, така да я потребуваш. Има специална слушалка и 99% намалява облъчването. Облъчването. Внимавайте с тези облъчвания, вече много хора страдат. Не могат да пазят равновесие и това е от телефоните. Не може по един час телефона на ухото. Има слушалки за тази работа. Най-различни. И другото не го записах, обаче това през седмицата ми е така. Нечестието, т.е. първо, неправдата и нечестието станаха еталон в България. А Божията правда е вечна правда. Него е престола на Господа е правда. Него е престола е правда. И повече не чух, но Господ ще вземе мерки, предполагам. Да пази Господ. Друг, има ли? Когато се моли за благословение и за сила отгоре върху нас, да има, виждам един брониран конник, изцяло брониран. Явно това е Христо войн. Да приемеме атрибутите на Бога. За разкриване на продажните политици. Значи виждаме едно от тези оръдия, които се използват при парадите и когато се произвеждат 21 топовни салюта и такова едно оръдие гръмно. Ще има вест. Ще чуеме за някои грабители, че са хванати, разкрити и обезвредени. Това означава, то е гръм. Добре. Вчера един депутат и един заместник кмет ти подадаха оставките, разкриха ги и си подадаха оставките. Да бъдат защитени вярващите абитуриенти. Значи Псалом 1. Може ти го прочете. Да го научат на износ, абитуриенти. За бележките. Значи виждам един бял гълъб, който се разхожда така по пода. Предложените бележки тук, вярвайте, че Святия Дух ги чува, вижда и действа. Сестра Петка да вярва, че всичките тия бележки Господ ги е чул и видял. Така, за Василка и нейното семейство за изцерение, виждам един волан на автомобил. Това е Васил през Белешки. Може би трябва да променят посоката, не? За Ричард, който е с рак на гърлото, изповед по мирния договор. За тази Тони, която е раково болна жена, виждам жена облечена изцяло в народна носия с шал на главата. Тя е от Луеква, тя отиде ли трябва? За дома на сестра Розалия чувам песента Стани, стани, юнак балкански. Война, тоди за война.
да изцеляваме на душевно болните. За Боримира виждаме едно прасе. Това ще го прави. Прасето е да я помия. Значи трябва храната, която я ядеш, да бъде чиста. А, брат Патриков, кажи. Да, кръст на стената. А? Душевно болните кръст на стената. За душевни болните кръст, страдания. Е, ви излезнах двама души, айде казвам. Айде дамата по-напред. За сестра Здравка, Томева. Да. Някаква голяма черна птица, бъде нещо, не знам орел ли какво е, която разперена такава. И после като че ли стана на нещо като торпедо, не беше я. На торпедо, дето стрелят по... Дето под вода. Под водата. Тук ли е Бойка? Беше я. Сега, трябва да й кажеш дали е изговаряла или е говорила против някои църкви. Защото торпедата, това са атака против корабите, а корабите са църквите. Кажи да си спомни дали не е била настроена и не е говорила против някоя църква. Защото Господ ще си защити църквата и оттам може да има проблем. Така, брат Тодор. Когато се моли за управниците, хляб на една маса. Тъмен, как продълва? Управниците ги посрещат с хляб и сол. Обикновен, нали? Господ им дава да бъдат и те сол. Какво значи сол? Да посоляват народа, защото този народ, ако не се соли с Божието Слово, той се разваля. Той се разваля. Но за да смеят да говорят така самите, те трябва да бъдат в изправност. Нали, самите управници трябва да бъдат в изправност, за да може, нали, да говорят с хляб и сол. Хляб е Божието Слово, а изобличенията със султа. Исус казва на апостолите: имайте сол в себе си. Защото ако солта ви обесолее, какво става с такава сол? Хвърля се пред човеца и се тъпче. Затова работата на християните е да бъдем сол. Сол на земята. Може да сме малко. Те, вие сте много малко християните. Малко сме. Ама трябва да бъдем сол, иначе общество, което не се соли, то се разваля. А солта е изобличаване на греха. Изобличаване на греха. Какво правиха пророците? Пророк Натан. Имаше двама души, един имаше много овце, много добитък, един, другия си има само една овчица. Гледаше си овчицата. Нали, историята е дълга. И му дойде един гостен и той имаше толкова овце, нали, ягнете и всичко, и ми взема на човека овцата за клая да нагости гостен. И царя какво вика? Той човек заслужава смърт. И ще върне четири овци. Четири овци ще върне. И какво стана? Какво му каза пророк? Ти си той човек, царю. Ти уби с меча на филистимците Урия и взема жена му. И какво направи цар Давид? Падна по очите си. Съгреших! Съгреших пред Господ. И затова, понеже се покая, няма да умреш. Обаче, четирите овци се върнаха. Четири синове му загина. Четирите му синове си отидах. Защото той си произнесе присъда. Това е работата на Христа, да изобличава греха, а не да маже скала.
Еми, няма значение, айде, задигнал си тук 20 милиона, ама голема работа. Голема работа. Нали? Е, голема работа, ама лишаваш сиромасите. Добре. Ако друг има някой да каже нещо, имате думата, ако не, да се изправиме и да завършим с алилуя. Сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквите ни и църквата на Господ в целия свят. От сега и до века. Амин. Съобщение. Във вторник салона тук ще бъде отворен в 5 часа до 6 часа. Който желае, има някакъв проблем и иска да сподели нещо, да пита. Нали? Ще се постара, ако ще е Божията воля, аз да бъда тук от 5 до 6, да може да си поговорим и на 4 очи. Нали? От най-различен характер. Вълнува се. Нещо не му е ясно, така е учен, па така е.
в писанието, па иначе учени от тия работи да може да се оттърсиме от всичко това, което се е полепило от неверни проповеди. Добре, Господ с вас!